Здравейте, вие сте с Инициатива Свобода, датата е 5 ноември 2016. Днес е събота, а утре в неделя имаме президентски избори и национален референдум. Разбира се, това са темите, по които ще говорим днес. Нека започнем с президентските избори и с дебатите, които се проведоха. Трябва да кажа, че съм силно разочарован от качеството на дебатите. Доста от нещата, които се казаха, особено нещата, които не се казаха, са доста разочароващи. Дебатите, които гледахме, бяха общо взето разделени на две части. Първо имахме популярните кандидати и непопулярните кандидати. Като за мен необяснимо е как колкото по-популярен е един кандидат, толкова по-неубедителен изглежда на дебатите. Най-тежко за мен беше положението с двойката генерал Радев Цецка Цачева. Докато гледах въпросния дебат, единственото впечатление, с което успях да остана е, че тези хора имат някакви неизустени отговори, не знаят дали са знали предварително въпросите на дебатите и изглеждаха все едно, че рецитират. Те не изглеждаха все едно, че отговарят на въпроси, а все едно, че рецитират някаква поемичка, която са наизустили. Това впечатление особено се засилваше в моментите, когато се заслушаш реално какво отговарят и по някое време осъзнаеш, че това няма нищо общо за въпроса, който е зададен. Те просто отклоняват темата на там, на където им е това, което си научили и си рецитират. Цялата картинка изобщо не приличаше на дебат, а на рецитиране на изустени речи. Някой им ги е списал и не знам, това ако са най-добрите кандидати за президенти, наистина не знам. Сред другите двойки имаше заченки на дебат, но отново повърхностен и определено не по най-важните за обществото теми. В тая връзка искам да кажа, че сред другите кандидати, които бяха сред така наречените Б група, всъщност се чуха някои добри тези. И аз ще гласувам за някои от тях, но сега не искам да влизам в политическа агитация, няма да казвам конкретно за кого, но искам отново да наблегна на това, че кандидатите на големите партии са на много ниско ниво и изненадващо ниско ниво. Аз не съм очаквал нещо, кой знае какво от тях, но изненадващо зле за мен. И така, за какво се говореше на тези дебати? Общо взето въпросите, които задаваха, бяха как ще спечелите изборите, как печелите избиратели и каква е вашата външна политика. Това беше общото между повечето дебати. Не знам за вас, но аз, когато гледам президентски дебати, последното нещо, което ме интересува е какви са им отборните стратегии за печелене на гласове. Ме интересува каква е позицията на кандидата по въпросите, които вълнуват държавата. Какво ме интересува, каква е тяхната вътрешна стратегия. Значи, това е нещо, което не мога да си обясня. В повечето дебати, които бяха между другото под един час повечето от тях, примерно 45 минути дебати, отделят нещо от сорта на 10 минути за някакви тотално празни въпроси, които нямат абсолютно никаква полза за публиката. И от това нещо остава половин час дебат. В този половин час дебат взимаме малко време за задаване на въпросите от модератора и реално за кандидатите остават по-малко от 15 минутки, за да чуеш какво имат да кажат. Ами, за 15 минути не знам какъв дебат може да стане, много е трудно да изразиш позиция и да дадеш някакви аргументи. В най-добрия случай можеш да изразиш позиция, без да предоставиш каквито и да било аргументи да я защитиш. Нещата, които се казаха относно външна политика, може да определим горе-долу на два лагера. Първо, популярните кандидати отново. Всички популярни кандидати, повечето от тях ми изглеждаха доста сходни по отношение на външната политика. Именно запазване на текущото състояние, оставане в НАТО, ЕС, за международни споразумения като СЕТА и дума не се каза. Повечето от тях изобщо не загатват за това дали народа има думата по тези въпроси. И моето лично мнение е, че членството в един такъв голям съюз, независимо дали говорим за НАТО, ЕС или за някои от другите споразумения, които искат да подпишат като СЕТА, според мен всяко едно такова голямо съдбоносно решение за държавата трябва да мине през референдум. В крайна сметка това е демокрацията. Когато има голямо важно решение, което засяга цялата нация и то в такива мащабни размери, просто трябва да се мине през референдум. Разбира се, за такива неща изобщо не ставаше дума сред популярните кандидати. Те явно са демократи веднъж на 4-5 години, а през останалото време са нещо друго. Приятна изненада между другото беше, че имаше на практика консенсус сред по-непопулярните кандидати, които бяха на едно мнение или поне повечето от тях.
Но повечето от тях бяха на мнение, че такива референдуми трябва да се проведат. Също така имаха и по-адекватна позиция относно външната политика. Отново, за сравнение с така наречените големи, говорих общо взето общи приказки, почти нищо конкретно и единствената тема, която се опитаха реално да захванат, беше темата с бежанците. Сега, аз не искам да подценявам тази тема. Разбирам, че тя за много хора е притеснителна и до голяма степен има защо. Но тя се преекспонира. Тя е важна, но за нея се говори непропорционално много в медиите. Създава се така наречените тактики на страха, с цел да се печелят политически дивиденти на база на някакъв общ враг. Това винаги работи, но дори ако погледнем по-задълбочено въпроса, отново ще видим, че всичко остава голи приказки. Колко от кандидатите чухте да говорят за причините за бежанската криза? Нима единствено симптомите са важни, а причините? Голи приказки, това е всичко. Няма какво да се заблуждаваме. Тактиките на страха винаги работят и това винаги е печелило избори. Другото, което печели избори, е рекламата. Колко често те дават по медиите, това е важно. Ако те дават постоянно по медиите, може да говориш пълни глупости, ще те изберат. Това е факт. Нали знаете какво ни управлява вече? 20 колко години стана. То даже вече стана банално всяка година да отброяваме. Даже ги питаха кандидатите какво печели избори. И те веднага захапаха въдицата. Честност, почтеност, глупости. Избори се печелят чрез реклама. Избори се печелят от този, който го дават най-много по телевизията. Всички знаем кой го дават най-много по телевизията. Не случайно е начало на държавата. Нали, това в момента не е аргумент срещу него, но е важно да се разбере, че когато една реклама се показва много пъти, хората в случая, дори да говоря нали, за политическа реклама, дори да е под формата на новина, когато една реклама се повтори достатъчно пъти, тя има хипнотичен ефект. И хората това си знаят и това си гласуват. Едно време е било така и сега е така. Няма разлика. Сега, следващата тема, която искам да засегна е задължителното гласуване. То в момента не е реално задължително. В момента, ако не гласуваш на два последователни избора от един и същи тип, т.е. на два последователни президентски избора, ако не гласуваш, си губиш правото да гласуваш за в бъдеще на президентски избори. Отново, една и съща посока, която се следва, отнемане на правата на гражданите, вменяване на някакви нови задължения, по-малко свобода, повече задължения. Това никога не е работило положително в полза на хората. Не знам защо сега си мисля, че изведнъж ще се промени историята. Тия хора, между другото, забравят, че Живков са го избирали с 99% от гласовете. Едно време не е работило и сега няма да работи. Имаш право на избор. Аз не одобрявам да не се гласува, но в никакъв случай не одобрявам да задължиш другите да гласуват. В тази насока повече свобода е равно на повече богатство. Това е измеримо. Има индекс, който е обективен, който е измерим на база на обективни факти, в кои държави хората имат повече лична свобода, в кои държави хората имат повече икономическа свобода и този списък е публикуван и се обновява, знае се какви са критериите, всеки може да го погледне и да го провери. Под това видео ще намерите линк с една такава класация, например. Може да я разгледате внимателно. Интересна е класацията и както може да досетите, държавите, които се радат на най-много лични свободи, най-много икономически свободи, това са най-богатите държави в света. Но те не са най-свободни, защото са най-богати, а са най-богати, защото са най-свободни. Причина – следствие. И така ние вървим към пътя на по-малко права, по-малко свобода, повече задължения ни се вменяват, повече власт има правителството. Това няма как да не ни доведе до по-голяма бедност. Ако искаме повече просперитет, трябва да се борим за правата си. Сега разбирам, че много хора имат настроението за протестен вод. Протестен вод е напълно логичен. Като толкова години се чувстваш излъган, губиш вяра, това е неизбежно. Но трябва да знаете, че най-добрият протестен вод не е да не гласувате. Най-добрият протестен вод е
да си харесате някой малък кандидат, може да няма никакви шансове да спечели, но да казва нещо логично. Отивате и гласувате за него. Това е най-добрият протестен вод. Знаете ли с каква част от населението се избират парламенти, президенти и така нататък? Значи, избирателната активност в България е около 50% по изборите. От тях, обикновено най-силната партия или най-силният кандидат, когато говорим за президент, печели около 25%. 30% е размазваща победа. 30% и 25%. Това е средното. Значи, най-силните обикновено печелят около 25%. Ето, дори в момента прогнозите са такива. Но това не са 25% от България, това са 25% от гласувалите. И аз сега направете сметката. Ако половината хора гласуват и само 1/4 от тях подкрепят спечелилия, това какво означава? Това означава, че този кандидат има подкрепата на 1/8. Това са 12% от хората. 12% от хората и той човек ще управлява държавата. Или съответната партия, разбира се. Това е подкрепата, която стои зад тях. Така че, ако искаме да имаме протестен вод, ние трябва да гласуваме за малките, защото не е необходимо да получат кой знае колко гласове, за да получат достатъчно проценти, за да създадат реална конкуренция, политическа конкуренция на големите. А тогава, когато се зароди реална конкуренция, тук виж качеството се повишило. Сега не искам да посявам празни надежди, не е задължително да има такъв резултат, но при всички положения, ако искате да имате някакъв протест, направете го по този начин. Разбира се, тук отново повтарям, хубаво е, когато гласувате за някой, да има някаква логична позиция този кандидат. Нали? Аз не ви призовавам да гласувате за Митю Пищова протестно. Разбирате за какво говорим. И така, относно референдума, както може да се досетите, ще гласувам според убежденията си, а именно точки като задължителното гласуване, които са в посока повече задължения и по-малко свободи на хората, ще гласувам против. Ако вярвам, че нещо може да подобри нещата, ще гласувам за. Но този референдум, макар че не е точно такъв какъвто го искам, поне е първия граждански иницииран референдум, ако не е нещо друго. Макар и да не са доста добре формулирани въпросите, факт е, ще гласувам на него. Отново, протестния вод не мисля, че да не гласувате. Така, това е от мен за днес. Следващия път смятам да ви покажа графики от индексите на свободата, защото наистина е полезно да се видят, защото с обективни факти и с обективна истина много трудно се спори. И това е моята цел, да представя малко факти, защото все по-често ни заливат с голи твърдения без никакви аргументи. И следващия път смятам да ви покажа именно такива графики и да разберете, че наистина свободата означава богатство. До следващия път.